Добре дошъл в ум без шум. Както натрапчивите и безспирни мисли пречат на съня, така те саботират и концентрацията ти през деня. Днес ще направим една техника, която спира вътрешния шум през активната част от деня, само за 90 секунди. Нарича се методът на движещата се точка. Това е лесно изпълним, но изключително ефективен метод от когнитивната психология. Когато мозъкът насочи вниманието си към една малка движеща се точка, той спира да поддържа тревожните мисли. Настъпва тишина и покой. Първата стъпка е да забележиш какво се случва в ума ти в този момент. Не се опитвай да спираш нищо. Само отбележи. Има мисли, има напрежение. Позволи на тези мисли да бъдат там още няколко секунди. Когато не се бориш срещу тях, те стават по-тихи. Сега визуализирай малка светла точка. Можеш да затвориш очи, ако така ще ти бъде по-лесно да си я представиш. Не се напрягай да я виждаш ясно. Достатъчно е просто да знаеш, че е там. Това е твоята точка-център. Мястото, което ще подреди ума. Представи си, че точката се движи хоризонтално, отляво надясно. Бавно, равномерно, плавно, без рязък завой. И след това се връща обратно, отдясно наляво. Същата скорост, същата дистанция. Не я гони, не я контролирай. Просто наблюдавай нейното движение като страничен наблюдател. Какво се случва в този момент? Докато следиш точката, умът ти се пренастройва. Хаотичните мисли спират да се блъскат. Мозъкът преминава от режим обработване към режим наблюдение. А когато наблюдава, той не може едновременно да шуми и да ти пречи на концентрацията. Сега визуализирай, че точката се движи още по-бавно. Почти като в забавен каданс. Колкото по-бавно се движи точката, толкова по-бавни стават мислите. И след няколко секунди почти изчезват. Представи си, че точката става все по-малка и още по-малка, докато се превърне в светла точица и после просто изчезне. С нея изчезва и шумът. Мислите вече са под контрол. Остава само тишина. Почувствай новото пространство в ума си. По-леко е, по-тихо, по-подредено. Това беше методът на движещата се точка. Техника, която можеш да използваш винаги, когато мислите станат прекалено напрягащи. Ти имаш способността сам да подреждаш ума си. Ти можеш да създаваш тишина вътре в себе си. Това е твоят ум. Ум без шум. Абонирай се за още полезни методи, базирани на научни проучвания.